Добре дошли в канала Моето здраве! Днес ще научите кои полезни храни спират възпалението в организма и развитието на много хронични проблеми като диабет, атеросклероза, хормонален дисбаланс и метаболитен синдром. Хроничният възпалителен процес остава скрит за пациента и увеличава риска от заболявания на сърдечно-съдовата система, храносмилателния тракт и метаболитни заболявания като захарен диабет, затлъстяване и хормонален дисбаланс. Най-лесният и достъпен начин да намалим хроничното скрито възпаление в тялото е като коригираме хранителните си навици и изключим храните, провокиращи възпалението. Това ще ни помогне да се предпазим от много заболявания и ще предоставим шанс на тялото ни бързо да възстанови увредените тъкани, органи и жизнени функции. Нашата имунна система е изумителна съвкупност от механизми и елементи, която реагира веднага при разпознаване на потенциална заплаха. Въпреки това, понякога възпалението продължава дълго време и става хронично, дори когато няма пряка заплаха от опасни микроорганизми. Много сериозни заболявания, включително рак, сърдечни заболявания, диабет, артрит и депресия са свързани с хроничното възпаление. Има доста проучвания, в които се разглежда неблагоприятната роля на някои храни по отношение на възпалителните процеси в организма. Нездравословните храни също допринасят за увеличаване на теглото, което е сериозен рисков фактор за възпаление и други здравословни проблеми. Кои са храните, които причиняват възпаление? 1. Захар и изкуствени подсладители. Всички медицински специалисти и учени смятат захарта за един от основните врагове на човечеството. Всъщност ние консумираме неподозирано големи количества захар, тъй като тя се добавя към почти всички пакетирани индустриални продукти. Многобройни проучвания потвърждават, че захарта стимулира възпалението в клетъчните структури, които покриват стените на кръвоносните, лимфните съдове и сърдечните кухини. Наличието на захар в естествен вид в плодовете и зеленчуците няма този ефект, а напротив, носи само ползи на организма. Но рафинираната захар и нейните изкуствени аналози в големи количества имат разрушителен ефект върху всички системи и органи в човешкото тяло. 2. Зърнени храни със съдържание на глутен. Мненията на различни учени, диетолози и други специалисти относно употребата на продукти, съдържащи глутен, са коренно различни. Някои вярват, че глутенът, съдържащ се в зърнените храни, причинява възпалителни процеси при хора, чувствителни към този протеин, докато други категорично отричат това. Но мнозинството се съгласява, че отхвърлянето на продукти със съдържание на глутен наистина облегчава състоянието на хора, които страдат от възпалителни процеси в ставите, храносмилателния тракт и дерматологични заболявания. 3. Преработени месни продукти. Промишлено преработеното месо е наситено с вещества, които провокират възпалителни процеси в дебелото черво. Следователно преработените месни продукти допринасят за повишаване на риска от злокачествени образования. Тези видове продукти включват всички пушени и сухи колбаси и месни продукти като шунка, бекон и салам. 4. Растителни масла. За да се удължи срока им на годност, много видове рафинирани растителни масла са подложени на много тежка промишлена обработка. В крайна сметка се нарушава киселинния баланс между омега-3 и омега-6, което увеличава риска от възникване на възпаление. Следователно е необходимо да се използват само натурални растителни масла, които са направени чрез студено пресуване. Трансмазнини. Другото им име е частично хидрогенирани масла. Трансмазнините се създават с помощта на водород, който се добавя към течни ненаситени масни киселини, за да ги направи твърди. Те причиняват възпаление в организма и намаляват съдържанието на добрия холестерол, който защитава сърцето и кръвоносните съдове. Храните, които съдържат този вид мазнини, увреждат сърдечната функция и провокират възпалителни реакции. Голямо количество трансмазнини се намират в неподозирани продукти като сладкиши, закуски и различни пакетирани храни. 6. Млечни продукти. След консумация на млечни храни при някои хора се наблюдават главоболие,
кожни обриви, болка в червата и дискомфорт. Ако и при вас се появяват такива реакции, по-добре е да изключите млякото, сиренето и киселото мляко за известно време и да наблюдавате дали симптомите ще изчезнат и така ще разберете дали имате проблем с приема на млечни продукти. 7. Преработени въглехидратни храни. Всичките имат висок гликемичен индекс, т.е. незабавно повишават кръвната захар. А тя от своя страна води до възпалителни процеси в организма. Рафинираните въглехидрати се намират във всички храни, които съдържат бяла захар, изкуствени подсладители, бял рис или бяло брашно. 8. Соеви продукти. Соевите храни са един от основните източници на протеин при хората, които не консумират животински продукти. Соевите продукти преминават през сложна обработка, което води до образуването на токсични вещества, провокиращи възпалителна реакция на организма. Ако спазвате вегетарианска диета, по-добре е да замените соевите храни с гъби, грах или леща. 9. Алкохолни напитки. Една от най-увреждащите последици вследствие на честата консумация на алкохол е изтъняването на чревните стени и проникването на токсини в кръвообращението. Тези отпадни продукти причиняват многобройни възпаления на органите и системите. Ако употребата на алкохолни напитки стане постоянна, тогава възпалителните процеси стават хронични, причинявайки изчерпване на защитните сили на организма и множество хронични заболявания. Ограничаването на алкохола значително ще подобри здравето на тялото и ще удължи живота на човека. Кои противовъзпалителни храни да включим в нашата здравословна диета? Зехтин. Основните противовъзпалителни ефекти на зехтина са от наличието на много антиоксиданти в него. В допълнение, антиоксидантите в зехтина могат да намалят окислителното увреждане, причинено от свободните радикали, за които се смята, че са един от причинителите на рака. Авокадо. На първо място то е богато на здравословни мазнини, които помагат за намаляване на холестерола и успокояват възпалението на ставите. Авокадото също е с високо съдържание на витамин К, витамин С, манган, селен и цинк. Зелени листни зеленчуци. Спанак, зеле, рукола и другите листни зеленчуци са богати на антиоксиданти и алкализират тялото. Те са пълни с витамини, фибри и разнообразие от минерали. Орехи. Сред всички ядки, орехите са най-богатият източник на омега-3 масни киселини, особено алфа-линоленова киселина, която е известна със своите противовъзпалителни свойства. Установено е също, че орехите понижават лошия холестерол, като същевременно подобряват метаболизма и сърдечната функция. Масна риба. Сьомга, скумрия, риба, тон и сардини са отличен източник на омега-3 масни киселини, свързани с множество ползи за здравето, включително намален риск от сърдечни заболявания, лечение на артрит и други възпалителни състояния. Горски плодове. Боровинки, ягоди, малини или капини, всичките съдържат антиоксиданти, известни като антоцианини. Всъщност наличието на антоцианини придава на плодовете техния червен, син и лилав цвят. Горските плодове се справят страхотно с възпаления, рак и сърдечно-съдови заболявания. Чесън. Чесънът е бил използван от векове заради лечебните си свойства и проучванията показват, че той има както превантивно действие срещу рак, така и укрепва имунната система. Той е естествен противовъзпалителен, противогъбичен и антивирусен агент. Джинджифил. Джинджифилът, подобно на чесъна, се използва от векове по целия свят заради своите лечебни свойства. Джинджифилът съдържа вещества, известни като гингероли, които намаляват възпалението и изключват причиняващите болка съединения в тялото. Противовъзпалителната диета включва консумацията на горски плодове и зелени листни зеленчуци, пълнозърнести храни, полезни източници на протеини, здравословни мазнини съдържащи омега-3 масни киселини и някои полезни подправки. Неподходящи за такъв начин на хранене са преработени храни, червено месо, алкохол и храни с голямо количество захар.
Противовъзпалителната диета не е определен строг режим, а по-скоро правилен начин на хранене, който може значително да намали рисковете от развитие на различни заболявания като диабет, автоимунен тиреоидит на Хашимото, артрит или рак. Благодаря ви, че гледахте видеото до края. Ако ви е харесало, подкрепете ни с палец нагоре. Абонирайте се за канала, за да не пропуснете следващото ни полезно видео.